Здравейте, аз съм Крискрафт и ще ви разкажа една история. Не история точно. Абе, както и да е, за този вид игри. Нали? Или този. Абе, една от двете страни ви показвам. Този вид игри. Като малък бях намерил в този сайт, който играя. Ще оставя линк отдолу за играта. Сайта е a10.com. Някой може да го знаят, някой не, а както и да е. Като малък много обичах да играя тези игри на папас. Еди какво си там. И днеска реших да почна пак да ги играя. И да, така че да започваме. Избрал съм Papa's Cupcake. Не съм избрал това. Бейкерия. Нещо подобно, да. Избрал съм точно тази игра, нямам се на идея защо. Просто ме хареса. Какво? Да, окей. Чай да намаля малко. Чакайте да намаля малко. Така. Май е добре. Добре ли? Коста? Окей. Така. Ко правя? Цъкам плей. От много време не съм играл тези игри. Аз съм играл там някой си. Да. Това не беше много давно, 2-3 години. New game. Version up to ти. Аз съм Create a Custom. Не, аз съм Тим. Да, аз съм господин Тим. Това ще е по-дълго видео, около... Нямам се надея колко минути. 15, 20... Нямам се надея. 15 и 18. Абе, около 15 и 20 минути. Защото много обичам да играя. Интро. Рим, рисувам. Пратете ме. Няма да скипваме. Thank you. Няма гледайте. Гладен съм. Ко? Работа да. Мол. Как мол бе, човек? Отгоре на колата е 1 тон багаж и излизам с едно куфарче някой време. Фалирало е. И сега ще направим бейкерия. Нали? Дано. Те са му звъннали за работа в ония магазин, ама той е фалирал. И сега господин Папа го каня в неговия магазин, в неговата пекарня. Ко правим сега? Че не съм наясно. Правим. Как лагва. То слабия компютър. Просто... Не знам какво да ви кажа. Някой иска да ми подари компютър. Никой не иска. Първи ден. Мале, на бюрото ми е пълна кочина. Ко правим се? Хайде ти. Така. Hello.
Welcome. Клик. Чакай. Чака. Рекордър. Акари. То се казва Акари. Какво? Каквото е? Каквото е, човек? Значи ние правим пайлове. Окей. Build station. Така. Вземаме такова. Слагаме такъв крем. Така. Слагаме такова. Окей. И до бейкъри. Ага, окей. Значи трябва да стигнем до тук. Окей, чакаме. Не, няма да чакаме. То готово. 3, 2, 1. Finish track. Top station. Иска такос. На цялото такос. Аха. Разбрах. Добре. Их падна отстрани. Добре, да, аз стига. Да, мерси. Така, къде са тези неща? Лимончета. Га сега. Така. И сега, какво правим? Ще го хареса, да? Дори получихме едно жетонче. За коли се ползват. Да. Имаше едно рулетка, ли какво беше? Не помня. Нещо яко. Добре, да. И те даде 4,70. Добре, да. Хайде, де, давай газ. Хайде, че клипа тук стана 2 минути. Close it. Come again. Soon. Ходи, бе, брат. Вари. Таки ордер. Таки. Извините. Добре, да давай. Хади, ба, човек. Извънземно. То си иска бяло. С такова. Тут. Така. Са? Другото ябълко. Ако иска, тако си иска. Това е интересна комбинация, няма проблем. Това е странен явно. Окей. И сега печем го, нали? Не искам от това. Добре, това ще е първа част от този клип. Идвам след 3, 2, стой. След 3, 2, 1. Продължаваме. Топ стейшн. Какво правим? Какво слагаме? То си иска такос на цялото. Окей, бос.
Ади бе, човек. То с кой иска? Такъв. Че целувки ли са, човек? Да не са като нашите целувки. Или някакъв крем. Че май е крем. Не съм сигурен. Така, драк. Така. Окей. Ко ще дадеш, човек? Дай го, киси. Много сме добре. Браво на нас. Качи добре тя. Так. Така. Close it, my friend. Close it. Ко правим? Waiting, building, baking, topping. Survive quality. Черешката на тортата е 97. Окей. Ще стана ли второ ниво? Добре, още точки ме трябват. Така. Weekly pay. What? Трябва да платя. Ко? Окей. Сейф. Ходи бе, брат. Не бе, не това. Чакай. Continue. Continue. Имам 3 жетончета. Бургер ко? Ко правим се? Wanna play? Не ще има wanna play. Така, чакай се. Искам сандвич да направим. Дай ми сиренето. Защо няма сирене? Аз не искам сирене. Лагва ми! Лук. Найс. Така. Сега какво ще ми дадеш? Дали мога да кача чак до там, бе, хора? Домати. Само дето питката ми не е на мястото си. Още какви са тия сандвичи, че? Боже. Пише качено днеска, когато сам го снимам. What? Аз съм Господ. Драй чери. Имам някакво странно бургерзила. Wanna play? Така. Какво правим? Правим хубав сандвич, окей. Какво е това, бе? Такова. Сещам се. Не, сложа го накриво. Не, защо? Не! Тиче. Момче. Тиче. Няма никаква подредба. Точно така. Ще успеем, не? И аз искам такъв сандвич да ям. Защото има от кръста чак до... Вече сандвич. Така. Дигнах ли го? Няма ли последна питка? Браво на мен! Плейт тишърт. Да, окей. С това може би ще завършим епизодото. След като направим ето това. Фани го. Сега ще го направя идеален. Защото мога. Няма да е идеален, нали? Да, защо да е идеален? 2 питки една върху друга. Какъв е смисъл? Добре, да.
Мисо. Не съм ял мисо. Капа. Не, сложил го на крив. Този бургер как ни е паднал до сега? Опа! Чакай, че се впуснах. Стой. Стой. И сега ще ми даде върха на топата. Така. Юху! Това е огромен бургер. Добре. Слагаме тези неща сега. Ко? Да. Decorate lobby. I believe I can fly. Така. Кой имам? Какъв този blue flag? Той много яко е. Тук ще се го сложа. Не мога да сложа тук. Не мога да стената. Катави. Тук ще. Така. Inventory. Просто. Доктор Чери. Няма лошо. Wallpaper. Имам стартер wallpaper. Флор нямам. Чакай малко, аз не спечелих ли още нещо? Спечелих едно такова друго. Това ще го направя червено. И това ще е червено. Така. Това е всъщност. Да го направя някакво раздело, дали ще е грозно. Не. Това е много добре. Война. Ти как си война? Така ще. Така. Blue flag. Fresh. Добре. Хора. Кръщата. Да. Това ще е за този епизод. Стана около 18-19 минути. С интрото. Не забравяйте да... Аз съм ретар. Лайкнете това видео, ако ви е харесало. Сабскрайбнете се, ако ви харесва каквото правя. Надали ви харесва. Да. Така. И... Да. Това ще е за този епизод. Аз бях Крискрафт и чао!